А сега е време за поредицата Виртуален свят, в която ще ви срещнем с един млад българин, който с уменията си стана част от класацията на Forbes 30 под 30. Той е музикант, композитор и диригент. След консерваторията в София е приет в Академията за драматично и филмово изкуство в Лос-Анджелес. Уважаеми зрители, а днес шлифова таланта си в престижния Juilliard School в Ню Йорк. Милен Стаматов ни среща с един истински музикален номад и дигитален човек Александър Карагьозов. А Даша, каква му е връзката с носителката на Оскар Лиса Джерард и филмовият композитор Ханс Цимер? Просто гледаме. Той е един от 17 572 певци от 129 държави в един виртуален хор от музиканти. Той блести като всеки един от тях, но блести повече. Той е Александър Карагьозов и както ми стана навик да казвам във виртуален свят, ако не сте чували името му, бъдете сигурни, че скоро може и да го чувате постоянно. Защото скрит сред многото лица във виртуалния хор, Александър Карагьозов само на 28 години вече работи със световни имена, сред които Лиса Джерард и Йордан Камджалов. Менажирал е Genesis Оркестра, избран е в селекцията на Forbes 30 под 30, пише музика за големи филми, създава собствена фондация и оркестър в обществена полза, срещал се с световни величия като Енио Мориконе, Лиса Джерард, геният Джейкъб Колиър и следващата му мечтана стъпка е да работи не с кой да е, а с Ханс Цимер. И по една случайност е съученик и приятел на моя син. Така че ще го наричам Алекс.